Победния гол, т.е. за да една задължителна победа в турнирен матч. Благодаря първо за поздравите. Да, мисля, че бяхме задължени да победим, въпреки че така се получи един, бих казал, труден матч за нашия отбор. Марици така бяха доста добре подредени и ни даваха много възможности за голови ситуации и радостно, че успях да отбележа и продължаваме напред за купата. Кажи няколко думи за гола, имаше пространство пред себе си, красив удар, топката срещна и гредата, мисля. Получи се така един пас от Руни, не знам дали искаше да я подари и просто овладяла топката и имах пространство на терена, така вече доста се поразвали второто по време и реших да се шутирам с едно докосване, така се получи красив гол и се радвам, че ни стигна за тази важна победа, защото все пак имаме амбиции за купата. И за финал да те питам, имаш някаква провокация от феновете, какво случи? Започна да комуникира с тях към края на матча. Знаете, нормалните неща, на гостуваш, нормално е да има така подвиквания, обиди, отвърнах им. Не е станало кой знае какво, така че най-нормалните неща по футболните терени. Желая успех. Мерси и аз.